Часът е 7:30, так му приключих да работя и е време за фитнес. Погледнете времето, супер демотивиращо, но няма как, трябва да си ходи. След фитнес обикновено изобщо не ми се готви и затова си приготвям нещата предварително. Това тук е кисело мляко с чесън, много чесън, и ще добавя копър и ще го използвам това всичкото като заливка за печените тиквички и пътладжани, които съм приготвила тук. Много удобна гарнитура, вкусна и става за риба, за пилешко, за кюфтета, бе, за каквото се сетите. Това тук е ориз, който ми е останал от обяд, перфектно. Няма да останем гладни след тренировка. Това тук е Филипе, който се занимава с неговото ново хоби и е време да разходим. Както знаете, вече сме в Белгия и времето е доста променливо. Ту вали, ту пече, по-добре да си облика яки с качулка. Кварталчето, в което живеем, е много приятно, уличките са супер чисти и има много красиви къщи. За жалост не успяхме да намерим подобна къща в България, въпреки усилията ни да търсим такава. Аз съм от хората, които не обичат много показност и затова си обличам просто един клин и една обикновена оверсайз тениска. Махам цайсака, слагам лещите, защото хич не обичам да тренирам с очила, малко глан за устни и ето този парфюм, който леко така откраднах от майка ми, която го е купила от Duty Free, но не помня вече от кое летище. Взимам ключовете на колата и да ви се похваля, вече имам нова шофьорска книжка, за която ходих специално до Плевен, за да си я оправя, защото, вижте, изгубиха в Португалия. Моя грешка. Пристигнахме живи и здрави в залата. Ето, погледнете, много хубава. Залата ми се намира в Латерло и има много яки уреди. Всичките са на Techno Gym. Залата е огромна, има още 2 етажа, но там няма да ходя сега, защото фокуса е върху днешната тренировка. По принцип правя между 5 и 6 упражнения. Ето ме, тук съм на средата и вече съм изнемощяла. Тази тренировка беше с фокус на предно бедро. В момента съм създала нова тренировка, която тествам върху себе си, естествено. Знам, че не е много женствено според някои хора, но аз обичам да тренирам тежко. Важно е след тренировка да се хапне и ето моите тиквички, оризчето от обяда и едно кюфте, което направих точно за 7 минути на ерфрайера. Часът е почти 10:30 и е време за сън. Ето го Лео, който се лигави малко на канапето и иска внимание. Куче да си у нас.